Играем? Ще бъде забавно. Не купувай тази играчка. Истинската история на Лабубо. Страшна история по истински случай. Всичко започна в края на една влажна, студена есен в малко градче, сгушено между планини и мъгли. Там живееше момиче на име Ели, на 10 години, с буйна кестенява коса и въображение, което често я отвеждаше на места, където възрастните вече не можеха да стигнат. Когато навърши 11, майката й Стаяст подари най-желаната играчка на годината – Лабубо. Лабубо беше нещо между плюшена маймуна, кукла и електронен помощник. Можеше да говори, да отговаря на въпроси и дори да те познае по гласа. Лабо, идвам да си поиграем. Изписка той, когато Ели го включи за първи път. Първите дни бяха вълшебни. Ели не се отделяше от Лабобо. Той разказваше истории, пееше и песни, а вечерно време дори и пожелаваше лека нощ, със своя писклив, но мил глас. Но след седмица нещо се промени. Първо Ели започна да се буди посред нощ, а Лабубо стоеше в различно място в стаята. Родителите й мислеха, че тя просто си го мести насън. После започна да се буди от шепот. Тих, накъсан шепот, който звучеше като Лабу, погледни ме. Една сутрин тя каза на майка си: Мамо, Лабубо каза, че не харесва, когато го оставям сам през деня. Какво? Скъпа, това е играчка. Тя няма чувства. Не. Той беше сърдит. Очите му бяха червени. Майка й се засмя, но през нощта и тя чу странен шум от детската стая, като стържене и стъпки. Когато отвори вратата, Ели спеше, но Лабубо беше седнал на перваза на прозореца, гледайки към луната, без да е включен. На следващия ден баща й реши да сложи камера, за да види дали наистина нещо се случва. Той бе техник. Нямаше да позволи някаква играчка да тероризира детето му. На сутринта те изгледаха записа. И тогава, късно вечер. На видеото се вижда как Лабубо сам се изправя. 3 часа и 18 минути. Той се обръща към камерата и казва с дрезгав глас: Няма спасение за тези, които гледат. После се чува стискане на пластмаса. Сякаш играчката опитва да се разгъне. Когато бащата извади батериите и Лабубо продължи да говори: Аз не работя на батерии. Работя на страх. Оказа се, че тази играчка е създадена от малка фирма, която бързо изчезнала. Нямало адрес, нямало поддръжка, а създателят й, мистериозен програмист с прякора Бобо Лапс, се водел и изчезнал от 2018 година, след мистериозен пожар в дома му, където бил последно видян с експериментален детски робот. Според една легенда, той не бил просто програмист, а медиум. Искал да създаде интелигентна играчка, която може да свързва деца с други реалности, за да не се чувстват сами. Само че вратата, която отворил, не водела към приятелски светове. След седмици на тормоз, родителите на Ели изгорили Лабубо на двора. Чули се писъци, не електронни, човешки. На следващия ден от пепелта се намерил само един останал предмет – лъскавото око на Лабубо, което примигвало. Днес Ели е на 80-ти. Не обича да говори за детството си, но всяка година на 3 ноември, денят в който получила играчката, по телефона й пристига съобщение: Лабо, връщам се. А ти? Имаш ли Лабубо вкъщи? Виж добре, дали наистина стои неподвижно през нощта. Ако историята те оплаши, не забравяй да се абонираш. Или